Още в 8-та минута бе извършена принудителна смяна в отбора на Бдин. Александър Соколов не можа да продължи мача заради контузия, която е получил по-рано през седмицата. На негово място влезе Кристиян Йошов, в 40-та минута Николай Цветков нахлу в наказателното поле на Локомотив и падна след съприкосновение с защитник. Главният съдия Ивайло Павлов посочи бялата точка, което предизвика гнева на гостите. На терена влязоха и хора от щабовете на двата отбора, което наложи намесата на полицейските служители. Дуспата бе реализирана от Цветомир Тодоров, минута преди края на първото полувреме, за 1-0. 3 минути след началото на второто полувреме, Цветомир Тодоров отправи хубав удар към вратата на гостите, който срещна страничната града, но бразилският нападател на домакините, Емануел Виейра де Соуза, бе на точното място и отбеляза отблизо за 2-0. В опит да обърне резултата, щабът на гостите извърши всичките си 5 смени в началото на полувремето, но защитата на Бдин бе безпогрешна. Интригата в мача завърши в 74-та минута. Де Соуза нахлу мощно в наказателното поле на гостите и бе съборен от защитник на Локомотив. Главният рефер отново отсъди дуспа, която бе реализирана от бразилеца за крайното 3-0. Хубава победа, нови 3 точки. Срещу за мен най-така отбора с най-голям потенциал в групата. Имат много млади момчета. Смея да твърда, че играят много добър футбол. Радващо е, че пак ние излизаме победители. И аз съм много щастлив от тази победа и от изобщо от тези 7 победи. Най-вече заради момчетата, защото всичко това е плод на много труд от тяхна страна и те победи не са подарък. Наистина момчета хвърлят изключително много труд. И затова сме на това място в момента. Може да се каже, да, че в един момент от срещата може би ги точно излъгахме. За нас беше изключително важно ние да отбележим първи гол, тъй като пак ви казвам, може би отбора на Локомотив Горна Оряховица, чисто физически, е по-добър от нас на фона на това, че пак казвам, играят доста млади момчета. Ние бяхме подготвени за това. Нещо с Колф имаше проблеми през седмицата и горе-долу очаквахме, че може да се случи, така че бяхме подготвени. Наложи се малко да сменим нещата, но пак казвам, защото сме победители, иначе все пак се е получило. След тази категорична победа, Бдин Видин остава на първо място във временното класиране на Северозападната трета лига с пълен актив от 21 точки. В следващия кръг видинчани гостуват на дублиращия отбор на Етър Велико Търново.